Капитален ремонт двигатели ЯМС 236, 238, 240. Технологичният процес по ремонта изисква пълно разглобяване на двигателя. Изработва се дефектовъчен лист на дефектирали части и механизми. Дефектовъчна карта за колянов вал, разпределителен вал, биели, измерване долна и горна глава, привод вентилатор, привод ГНП, водна помпа, предвигател ЯМС 240 и привод спомагателни агрегати. Хидромуфа, включваща перката на вентилатора и други. Задължителна проверка, настройка или ремонт ГНП. Задължителен ремонт дюзи. Основен ремонт глави, смяна водач и клапани, пасване клапани, нови към клапани гнезда, смяна кобилици с нови, шлайф глави. Задължителна смяна ризи, ботала, ботални болтови сегменти. Така се гарантира, че двигателите са 100% обновени. Правилната експлоатация гарантира дълъг живот на машините. Слушам този руски двигател ЯМС 236, статите 697.1. Аз януари правих осмак и неговото значение в щатите е 8W7.1. Двигател съм повторил този ремонт след около 12 години. Аз, значи, от 18 години работя в тази фирма, случвало се да повторя само два двигателя. Те много са здрави, 15 години, само бой. Те били слагате на танкови, на галавици, доказани са най-здрави. Без електроника. Дай. Добре. Знаете, че възникава държи на сроковете, последно изпитваме го, тестваме го и подаваме се. Добре, шефе, благодаря.